студиото на Споделено с Камелия. Днешната тема е тайните послания на водата, а наши гости са Панайот Бочков, доктор Александър Бренски, инженер Живко Желев, Валентин Велчев и Петър Вълков. С нас вече е и Дания Начкова, биоенерготерапевт, която ще ни разкаже как да направим водата лечебна. Здравейте! Здравейте, Дани! Да, благодаря. Вие сте биоенерготерапевт. Да. Била съм 31 година учителка. Преди малко имаше някакъв спор, дебати. Водата дали носи информация или не. Тук тия мъже съвсем ме объркаха. Аз не знам на кого да вярвам. Аз не знам жива дали ще вода, ви няма оборя. жива вода, духовно мисли, отричане на това нещо. Ами аз не знам дали ще отречете, защото аз даже ми казаха, че ако пия, мога и да забременя от раз и аз не... Опитай водата, може би това е в моята професия вече. От 24 години съм биотерапевт. Моята баба също беше учител-лечител. И знаете ли, че баба ми едно време се казали баячки. Тя не е била баячка, защото беше учител, но се е научила да бае. На водата ли да бае? Да, защото водата наистина носи информация. Значи, много интересно, аз преди 24 години не съм си имала хабер от понятие, че аз ще стана лечител. И до днешен ден, благодарение на Господ Бог и на моите сили вече молитви, аз имам 152 деца, които са се родили благодарение, може би, и на тази вода, която, нали, наистина носи информация. А вие баете ли на водата? Ами имам молитвички. Значи, говорите и да, всяко едно нещо си има молитвичка, за всяка една болест. И наистина водата носи невероятна информация. Човек трябва да употребява това, което е благодат. Ма включвайте се, бе, хора, бе, живата, включвайте се. Идеята за живата вода е в сферата на духовното. И тук вече мога да кажа, нали, откъде идва тази идея за живата вода. Ако прочетем още в Евангелието, Исус казва: аз съм живата вода, който пие от мен няма да ожеднее вовеки. И оттам нататък човек започва да имитира тази идея за живата вода. Само Исус ли може да направи водата жива? Разбира се. Ако той е, самият той е така символично живата вода. Разбираме, че вие не вярвате на Дани. Всеки човек може да... в тази жива вода, която се представя, защото тя е една ефтина имитация на идеята за живата вода, която, както и много духовни сили, се опитват да имитират добрите, светли И вие се включвате, разбира се. чрез различни псевдоизцеления, различни зачатия, по един недоказуем начин, по един не само недоказуем, по един ти физически можеш да оздравееш и можеш да заченеш, но какво ще стане с твоя вътрешен свят, с психичното ти здраве, какво ще стане с бъдеща съдба на това дете, което зачена с едни странни, непознати сили. Аз вярвам, господин Желев, че ще пинете малко вода и главата ще ви мине. Искрено вярвам в това. Скъпи зрители, с или без магически свойства, водата си остава най-ценният ресурс на нашата планета. Даже аз сега ще изпия една чаша заедно с много желание. Това ли беше моята тази водичка? Да. Ще си я вземе за всеки случай. Една чаша ще си изпия, защото е много полезно. Особено в края на юли месец. Ако искате да се запознаете с още интересни теми, като днешната, гледайте ни и другата седмица, всеки работен ден по това време. С весел уикенд. Скоро. Искате да ми вземете водата? Защо? Бих искал да ви помогна да направите най-точния подход към чашата. Добре. Аз ви харесвам, аз ви уважавам. Благодаря. Аз ви обичам. И ви благодаря за всичко, което ми носите. И изпийте водата. Добре, ще си го кажа, но трябва да си го пожелая само.